Oh, ist ja. Pappe. So kann man eine ruhig mal. Ja? Vai. Das ist bei Hui. Das ist halt die Frage auch in dem Bockriff, in dem Parkour. Essa. Bumpy Vance in Copper Burr. Ist so chill, Nego. Ich komme das Lutsch schon Bumpy Vance, Juli. Caraca, vai caminhão! Ah! 2-1, por aí! Vai! Да, обаче те се ги направи да не се обръщат, разбираш? Автоматично си скокна, като в GTA и там в коя игра, например, да кажем. Това, ако има някой отдолу, те да се изкарва такъва. Пак го обръщам. Айде. За първи път гранах камион. Чувствам се щастлив. Ти до сега гърмел ли си камион, бе? А? Гърмел съм, да. Кога бе си гърмел камион? Ама да го обърнеш. Искам да кажа. Да го обърнеш, моето момиче. Бегато. Тук ще замачкаме. Супер. Тъм чупихме камиона, викаш, а? Там не на C4. Няма, не го обърни пак камиона. Няма, няма. Аз знам, какво да правя. Джиги ми станат. Отстрани ми Да, значи ли те не виждат, че има два камиона един до един? Да. Вадиш и долу тука да ни напущат. Не блъскай, бе, стига шум, шум дигаш, бе. Мани се с тоя от твоите камиони, много са шум... много шумат твоите камиони, бе. Карай някой лев теха опреги, бе. Аз съм Дани Балсама. Къде го е баха мама? Аромати. Аромати го е баха. Банката. Няма много хора, 3 човек. Това е номер едно. Той е най-добрия. Ей, гей. Пашо така. Скъп камиона, бе. Тук има дърва и сечи. Юй, видим, аре! Генгста. И първата на бомба е на двамата, ще питам. Нищо не става те. Ело, бусене на леко, не мога да те тегли.
пусни ме леко. А, тръгна, тръгна. Беги не така, то си. Айде, айде. Ай, че две, бе. Мръдни, бе, гей, ще ни гръмна, бе, мама ти пита, бе. Спре там, покирам. Покирам, да се. Опа, виж къде светна, бе. Каре, каре. Гази, мачкай. Някой гръмне този. Ей, стоя камион отзад на думи главата, бе. Ом, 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 ом. Ти се не видел. Гадното човече. Не, мой камион. Какво камион? Не се пускай. Ела тук, виждаш се с мене, бе. Красив. Ела тук. Ние тази сме в края, тук трябва да има хора. Трябва да ги убиваме тези хора, разбираш? Защото ни предсакват. Като има хора, трябва да умират. А не да ми обикараш камиончето вътре. И да се надяваш, да се кръстиш. Като богомолка, така. Да ти вържиш, бе. А? Как ли правиш ти? Не правиш сега тук? Не. А-а-а. Сега, поправиш сега, бе, педерас нещастен. Ще ни снайпнат. Много си застрелена. И убит. Ще не правя, бе, нища. Нища. Страх, бе, тук една скопче да направя. Какво съм, опа. И тук има честове на тази къща, къде е рипаме, като лови. Брат, братил. Видиш? Нямаш да снайпнем твърнца вече. Чекай, бе. Все път си няма. Ай, пети кръг идва. Ай, пети кръг идва. Малко така. О, трикнаха дроп, ето към количката. Ето го долу. Да няма търпи, гете. Еми, ще имат, ти какво си мислиш, че няма да имат. Каза, лепи си за мен да един път да ни гръмнат така. Цуни ме, ако искаш. Това сказали, дай скупим им дроп. Ти ще умреш от RPG задължително. Бе граната и си тъл. То няма други коли, да видиш. Ще ги използват ресурсите им в нас. И си викат, нека обикарате баттапаците. Сега ги гръмнем кръза на края. Дани Балсама. Проплеяра. Мани, мани, миналата игра с по 10 кило умрехме. Сега ги спечелим с по 1 кило. Прегазили двама човека и победа направили, а? Е, това си мани. С 0 демидж. С 0 ден ще... Да е. Възможно ли е това нещо, дами и господа? Възможно ли е това нещо? Възможно ли е... Данката Балсама? Да, трябва да се кръстиш. Зости. Дани, Коста, Томче, дай. Охо, супер. Охо, ма трябва да слезем. Но ние не по едната хубава, ма те няма да са без оръжия. Гледай си готов да като минаваш с колата, да ходиш по кръговете. Да има къде да застанеш, да стреляш и с какво оръжие ще си, разбираш? Да. Да. Отбрани, че
Бегай на някъде, мани с този камион, само ми вриш тук. Луда работа. Ако и наскоро ще кажа, аз съм... Бегай от тук, бе се, мани се. Ще ми кажа. А този камион не е в кръга. И ту е, тръгнал ли е кръга, обикали си там. На думи главата. Ай, аз ще го гледам тук. 20 човека има, Педро! UAV е едно обаче. Пускай го един калечка, да бе, всеки пускам UAV-те. Ето, кога да заснимава? Кога да не стреля? Като затвори. Добър, от към снайпери ли? От към количка там. Добър, на към. Не, много хора са. Не сме в момента за... Те имат RPG-те, бе, глупако. Откъде те накраха още началото на играта преди 100 години? Его, бе! Его, хвърли бомби! Ай, бе, тука, бе, гей! О, сложи клеймор! Клеймор сложи! Пак се взе бомбата! Беги те с бомби! А какво беги, бе? Беги с този камион на нека за тебе, шибалник. Седи тук, готовци. Ти ми обикара с камион. Се това, проплеер ли се? Се вика това. Обикара с камион. Бъц аз. Бау. Какво напри? Защо умре, бе? Жълти ми се знак, няма да ги гледам. Но бек съм по парка, да смерих на крига и умрех. Я това стане. А то стаха 5 човека, но трябва да се смириш. Ей, така те гръмна ти. То не има шо така победа. Или клеймор май зелзи? Абе, клеймор, но те гръмна цакът кучер, видиш. Ти надявай се на камион да спечелиш и ги видиш. Но ми няма къде да ги хвърлят, видиш. Защото няма коли, само ти си камиона. Жертва при мъщение. Трябваше да ги убием тези двамата. Бикара с камиона. Ама те пречукам. Его е, его, его. Какво правиш, бе? Бот? Нали трябва да си... О, не го стрелят зад. Бегай, бе, какво се върши към тек? И да смачкат уния. Нека се сбият с другите, бе, гей. Без камионки останеш с една бомбичка ки останеш. Уу, да ти се бе. Тук в къщата зад мене. А, ми аз видях какъв къде идват патроните, ти не ги ли виде? Ония са отдолу, те са отгоре. Са, ясно ли ти е? Яво. Айде, опак. Брат, той е го горе до тебе! Ей, ми. Убигай го, убигай го! Изчезвай! Толста! Те се разели! Ури го пък! Те гръмна с бомба, слезе от този камион. Яво. Има бомби! Бия се! Мама ти луда, бе, аз. Гледай другият път, така ми избега и няма да играем повече. В смисъл, като слеза, аз да се биеме, слези, брат! Взема победата. Ей, как няма да вига? Не, тук един път няма. Пищи ме, аз казвам на Волче нарочно, нали, то на кой го казвам най-вече? На тебе, по принцип.
Да, че трябва да играем с колите, видиш. Аз слизам да се бия, нали, ти казах, това мова. Нещо такова от сорта, смисъл, нали. Двама и къде, като има хора, трябва да ги убиеме, бе, човек, разбираш ли? Какво? Там беха на хубаво место да ги убием и да си продължиме, не бехме не... Не бехме на рисково место, видиш, колко сме спечелили. Искаш ли да качиме тази победа, айде. Ще я качиме, айде. Не искам да я качиш, но да я качиш. Ще кача, чекай. То как?